Здравейте, аз съм доктор Любомир Субев. Искам да ви представя немедикаментозни средства, пастири, срещу болка, които са базирани на затопляща и охлаждаща система. При охлаждането се намалява телесната температура и по този начин се овладява болката, свиват се кръвоносните съдове на мястото в тъканите и това дори може да доведе до спадане на подуването и на оттока, което позволява при скорошна малка травма да предотвратим образуването дори на хематом. Първият препарат, Коленсут мигрена, се използва най-често за главоболие от всякакъв происход и за мигрена и мигренозни кризи. Ползва се също така при различни травми и синини, навяхвания, натъртвания и малки хематоми веднага след травма. Много добре се повлияват също така различни температурни състояния. Имаме голям успех с алергични състояния, при които се получават след ухапване от насекоми големи подувания. Ефектът е много бърз и прибира веднага оттока и намалява съответно и сърбежа. По време на пътуване през лятото се използва както при горещите месеци от дискомфорт, така и при различни форми на температура и стоене дълго време на слънце. Използваме го при зъбобол, като се поставя на определено място, зависи от това където е болката. И също така, не на последно място, го използваме и след тежко прекарана вечер на сутринта, заедно с кафето. След отваряне се премахва защитната лепенка, която е слой, след което се поставя веднага върху мястото, което ще обезболим и където имаме проблем. И продължителността на действие е около 8 часа, като това няма значение от движението на пациента, дали е на работа, дали си е вкъщи, дали е легнал да почива. Просто няма проблем с тези поставяния. Няма опасност и от привикване и странични ефекти, защото, както казах по-рано, това не е медикамент и не е нужно да се съхранява в хладилник. Отговаря и на най-важната максима на Хипократ, че помага без да има елемент на вреда. Без значение възрастта на пациента, неговото здравословно състояние, дали има хронични заболявания и също така възрастта няма значение. Винаги преди употреба все пак трябва да прочетете инструкциите и предпазните мерки.